гласуваха парите за здраве за до година. Всички лекари с заплата под 5000 лева ще получават бонус до края на извънредното положение. Глоби за болници, ако върнат пациент с коронавирус, а при втори случай край на финансирането от касата. И още. Какво трябва да направим, ако личният ни лекар се окаже болен от коронавирус, карантиниран или почине? Започваме. Тежък инцидент със строителни работници в София. Един от тях е загинал, трима са в болница. Какво е предизвикало злополуката? Ден преди правителството да реши за новите по-строги мерки срещу заразата, бизнесът поиска компенсации и отсрочване на данъци и осигуровки. Двама младежи на 21 и на 25 години са арестувани за телефонни измами в Карнобат и региона. Събрали близо 100 000 лева от възрастни хора. И телефона звъни. Майко, майко, майко. И той казва, детето вика е в болницата. Болно е. Много е зле. Много пари иска доктора за това. Събери пари, вика намери и трябва да дадеш, вика парите. Световната здравна организация съветва празнувайте тази Коледа в най-тесен кръг заради пандемията. Добър вечер, аз съм Аделина Радева. Аз съм Спас Кьосев. Това е Посвети у нас. Един работник загина, а още трима пострадаха тежко, след като бяха затрупани от арматурно желязо. Инцидентът стана на строеж в района на столичния пазар Димитър Петков. Софийската градска прокуратура започна разследване по случая. Тихомир Игнатов, нашия репортер е на мястото. Здравей! Какво е състоянието на пострадалите и какви са причините за случилото се? Добър вечер. Инцидентът е станал в строителния изкоп, който виждате зад мен. Тук трябва да има офис, сгради и магазини. По разказ на пожарникарите, изкопът е с дълбочина не по-малко от 16 метра. Това е наложило при спасителната операция да се използва и кран. Мъжът, който е загинал, е на 44 години. Състоянието на останалите трима е доста тежко. Те са откарани в ВМА и ИСУЛ. От ВМА съобщиха, че един от работниците е с опасност за живота. От прокуратурата заявиха, че фирмата изпълнител на проекта вече е установена. Проверяват се и подизпълнителите. До момента са разпитани близо 20 души. Подробности нека видим в следващия репортаж. Сигналът за инцидента е подаден минути след 13 часа. Там паднаха някаква железа, не се чува пазар. Вика ни, майко, мира ми, майко, мира ми. Това е каселия пазар, скачах ми. Много силно викаха и тя извънъж падната нещо и не знам, железата ли, коли, труп. Викам, край, мряха някой. Видяхме, че идват пожарните и бърза помощ. Излязохме да гледаме. Първи на място пристига два екипа на пожарната. Спасителите са намерили работниците затиснати под падналата арматура. За да ги спасят, пожарникарите са използвали кран. Първоначално има срязване и след това изместване на тази арматура, тъй като това е фундаментната плоча на предстоящата сграда, която тук ще се появи. Един от работниците е загинал на място, а трима са откарани в няколко столични болници в тежко състояние с черепно-мозъчни травми и фрактури по крайниците. Всичко, което трябваше да се направи по оказването на помощ на хората, е направено. Проверките и следствените действия първо ще установят причините, за да се случи този инцидент. Това е строеж, който е по надлежен ред разрешен. Да допълня информиране и кмета, госпожа Фандъкова, главният архитект, архитект Здравков. Разследването до момента установило, че металните конструкции са паднали върху работниците с ефекта на доминото при заготовка за поставяне на бетон. Установено е търговското дружество изпълнител на строителни обект. Все още е рано да кажем по какви версии се работи. Установява се дали е спазена инструктажа за безопасност на труда. Били ли са в трудови правоотношения тези работници?
спазена ли е самата процедура, която трябва да се спази, което трябва да се установи при експертиза от компетентни вещи лица при тези заготовки за поставяне на бетона? Проверка ще бъде направена на всички фирми, работили на строежа. От прокуратурата заявиха, че е образувано досъдебно производство за причиняване на смърт поради незнание или немърливо изпълнение на занятие или правно регламентирана дейност. Изпълнител, но там отказаха коментар поне на този етап от разследването. Благодаря ти, Тихомир Игнатов, за тежката трудова злополука в София. Чакаме резултати от разследването. Другите важни теми днес. Окончателно депутатите одобриха бюджета на Здравната каса за следващата година. В него са предвидени глоби за болниците, ако откажат да лекуват пациенти с коронавирус. Ще има и месечни финансови бонуси за медицинския персонал до края на извънредната обстановка. Вижте. С 257 милиона повече от първоначално планираното ще разполага Здравната каса до година. По-голямата част от тях ще се използват за месечни добавки към заплатите на лекари, медицински сестри и санитари. Условието е брутната им заплата да не надхвърля 5000 лева. Бонусът ще се изплаща до края на извънредната епидемична обстановка. Това до някъде ще е компенсация за усилията, които те полагат в момента, защото ние нееднократно сме заявявали, че заплатите в болничната помощ изостават от темпа на нарастване на заплатите в останалите сфери. Освен бонуси за медицинския персонал, в бюджета са заложени санкции. Глоба до 10 000 лева за болница, ако откаже да разкрие COVID-зона и прекратяване на договора с касата при повторно нарушение. И още, по време на епидемията, COVID-зони в болниците ще се разкриват по решение на регионалните здравни инспекции, а касата ще ги финансира дори ако не покриват стандартите за лечение на инфекциозни болести. До година ще има повече пари за личните лекари, прегледи при специалисти и изследвания, заложени са и повече средства за болници и лекарства. Недоволство сред опозицията предизвика предварителното разпределяне на резерва за непредвидени разходи на касата. Разпределихте го без да ви мигне окото до стотинка. За следващата година този буфер, този резерв е нула. Ние смятаме, че това са изключително неразумни стъпки. Този резерв, който вие сега изведнъж ще погълнете в отделните видове дейности, той ще постави касата в едно изключително тежко положение. Депутатите от управляващата коалиция не взеха участие в дебата за бюджета на Здравната каса. Депутатите приеха окончателно и закона за държавното обществено осигуряване. Чрез него се определя размерът на пенсиите, обезщетенията за безработица и майчинските плащания. Репортерът ни Цветелина Катанска проследи днес дебатите. Цвета, с какво този бюджет е по-различен от досегашните и имаше ли спорове по време на обсъжданията? Тази тема засяга толкова много хора. Добър вечер! Работата на депутатите приключи преди броени минути. Новия бюджет на Държавното обществено осигуряване е различен с това, че предвижда рекордно висок дефицит от над 6 милиарда лева. Основната причина е увеличението на пенсиите. От 1 юли до година пенсиите се увеличават с 5% по швейцарското правило. Изключение прави минималната пенсия, която от 1 януари става 300 лева, както и тавана на пенсиите, който ще достигне до 1440 лева. Освен това се променя от 1 януари и минималния осигурителен доход на 650 лева заради увеличение на минималната работна заплата. Максималният осигурителен доход се запазва на 3000 лева. Основните упреци на опозицията срещу бюджета е, че той не е достатъчно справедлив, както и че не гарантира реформи. Самия бюджет беше защитен от социалния министър Деница Сачева едва след като беше приет. По думите на Сачева, новия бюджет гарантира стабилизиране на пенсионната система, а също така оставя и повече пари у хората. Чуйте повече от дебатите днес, както и защитата на министър Сачева. Този скетч, който разигравате с цел един да покажете загриженост към българските пенсионери, струва много на българските граждани и той има много висока цена. И този политически тарикатлък, който проявявате днес в пленарна зала, струва милиони. Струва милиони, които вземате и най-вече абсолютно несправедливо от осигурителните вноски, които са полагали други български граждани. Едва ли има някой в тази зала, който да е против този размер,
който по закона, по Кодекса за социално осигуряване е политическо решение. Всяка година се приема с бюджета на държавното обществено осигуряване. От тази гледна точка, това е политическото решение. То струва 478 милиона за следващата година. Това е половин милиард. Част от дефицита на държавното обществено осигуряване. Половин милиард, който е на базата на дългово финансиране. Внуците на сегашните пенсионери, които ще получават 300 лева, ще плащат този размер някога. Българските граждани обаче помнят много добре и времето, когато БСП управляваше и пенсията беше около 1 долар. Така че аз твърдо вярвам, че българските граждани не забравят чак толкова бързо. Българските граждани помнят много добре, всяка година от тази трибуна вие излизахте от БСП и обяснявахте как... Ето сега, патриотите, къде сте да подкрепите нашето предложение от 300 лева? Всяка година го правихте. Всяка година. И аз съм абсолютно съгласен, че българските граждани ще оценят това, което сме направили. Да, изпълнили сме своето предизборно обещание. Приетият днес от Народното събрание бюджет на държавното обществено осигуряване за 2021 година е разумен и реалистичен бюджет, който ще съдейства за по-доброто и по-бързо възстановяване на българската икономика и на пазара на труда. Заложените в него политики са добре синхронизирани с намеренията в други сектори на държавното управление, а това гарантира висока ефективност и ефикасност на планираните публични средства. Преди да бъдат гласувани бюджетите на Здравната каса и на Държавното обществено осигуряване, днес от БСП прочетоха своя декларация от парламентарната трибуна. Те поискаха да бъде оттеглено предложението за нов бюджет на държавата с мотив, че той не отговаря на плащанията, които трябва да бъдат направени в пандемичната обстановка в момента. Причината, че правителството все още не е актуализирало плана си за реакция. В отговор от ВМРО коментираха, че няма как да бъде оттеглен държавния бюджет, защото това би намалило доходите на много хора. Вижте повече. Оттеглете бюджета днес. Той е вече неадекватен. Той е правен при други обстоятелства. И ето защо ви предлагаме да го направите. И настояваме за това. Здравният план трябва според нас да върви с икономически план и социален план. Да изтеглим бюджета и какво ще последва от това? Държава без бюджет, без рамка на финансовите възможности, без ангажименти към доходите на хората, без така критикуваните увеличения на пенсиите, заплатите. Може би да се направят промени, да се внесе отново? Аз не приемам становище на една уважавана политическа сила с претенции за управлява страната да импровизира по тема на бюджета в 12 без 5. В момента, в който парламента започва да гледа бюджета. Някак си не е сериозно. Депутатите приключиха работния си ден днес, като започнаха дискусии по държавния бюджет, но не приеха нито една точка. Припомням, че държавният бюджет предвижда увеличение на минималната работна заплата до 650 лева, както и запазване по доходния критерий за детските. За тях няма да има увеличение, но ще има данъчни облекчения за най-бедните родители. Благодаря ти много от Светелина Катанска за парите, предвидени за социални плащания в бюджета. Най-много починали от коронавирус у нас за денонощие от началото на епидемията. Новите случаи на заразени са 3146, те са 43% от направените малко повече от 7000 PCR теста. Починали са 189 души. С тях общо всички жертви на коронавируса от началото на кризата у нас стават 3000. Има рекорд обаче и при излекуваните, те са повече от 1700. В болница са над 6000 пациенти, като близо 400 от тях са в тежко състояние. Габрово и Кюстендил изпревариха столицата по случай на двуседмична база, съответно с над 1200 и 1100 заразени на 100 000 население. Средната заболеваемост в страната наближава 700, но разликите в отделните области са големи. В област Кърджали, например, на 100 000 души има заразени само 138. Отчетлив спад в броя на направените PCR тестове, показват данните в информационния портал. През последната седмица са направени с 100 000 PCR теста по-малко в сравнение с началото на ноември.
Тази тенденция на спад се наблюдава от началото на октомври. Възможно обяснение за това е навлизането на антигенните тестове, които са по-евтини и по-бързи. Това обаче е проблем, защото антигенните и бързите тестове не се признават официално от здравните власти в България и в крайна сметка се получава една леко изкривена, а може би доста изкривена картина на ситуацията с разпространение на заразата. Антигенните тестове са по-евтини и не задължават с карантина, което явно ги прави по-предпочитани. От друга страна, PCR тестовете са по-надежни, но са и по-скъпи. Има едно облекчение от днес обаче. Средствата, които фирмите изразходват за тестване на служителите си за коронавирус, ще бъдат признати за разходи. Това съобщиха за По света и у нас от НАП. Условието е направеният разход за тестването да е отчетен правилно. От приходната агенция посочват, че това е заложено в закона за корпоративното подоходно облагане. Според НАП, текстове в Кодекса на труда задължават работодателя да осигури здравословни и безопасни условия на труд. А членове в Закона за здравето е записано, че при опасност или при епидемично разпространение на заразни болести, физическите и юридическите лица оказват пълно съдействие на органите на държавния здравен контрол. Реакция на бизнеса на предлаганите по-строги мерки за ограничаване на епидемията от COVID, които правителството се очаква да гласува утре. Четирите национално представени работодателски организации поискаха нови мерки за ограничаване въздействието на COVID-кризата върху икономиката и работата в предприятията. Те искат държавата да ги компенсира при предстоящо затваряне с европейски средства и с отсрочване на данъци и осигуровки. Писмото до премиера е от Конфедерацията на работодателите и индустриалците, Стопанската камара, Асоциацията на индустриалния капитал и Търговско-промишлената палата. Реакциите на бизнеса обобщава Карина Караниотова. Държавата да плати 80% от заплатите на служителите в заведенията, които не работят или предстои да бъдат затворени. Това е основното искане на браншовите организации и сектора. Освен това, мораториум върху кредитите и компенсиране на 20% от оборота от същия месец за миналата година. Нямаме нито физическа, нито финансова възможност да изкараме тази пандемия без подкрепа от правителството, ако ни затворят отново. Не искаме това нещо да се случи повече, без предварително да бъдат обявени икономически мерки. В крайна сметка, ние трябва да живеем. Нашите служители трябва да живеят. А иначе какъв е другия вариант? Тези хора отново, за пореден път, да останат на улицата и вече нямат какво да правят, защото нито имат отпуски вече, нито могат да отидат в бюрата по труда. Как ще оцелеем, се питат и от туризма. 132 фирми, членове на Сдружението на туроператорите, също настояват за незабавни социални мерки за спасяване на бизнеса. Освен поемане на 80% от заплатите, те искат и 10% грантова помощ. Третата мярка е осигуряване на специален кредитен продукт, безлихвен, за туроператорите и турагентите, с който те да се издължат на клиентите, които са предплатили пътуванията към тях. Положението става още по-тежко за туроператорите и турагентите. През март месец, когато се започват падежите по договорите, т.е. когато трябва туроператорите да започнат да вършат парите на клиентите, ако не се набави ликвидност от някъде, това няма да се случи. Тук говорим за парите на над 320 000 човека. В останалите страни така нареченото затваряне е придружено с мащабни икономически мерки, заявиха от Българската стопанска камара. В предаването още от деня Радосвет Радев коментира. Най-парадоксалното е, че компаниите имат нужда от пари, а държавата има пари. Помежду им стои един механизъм, който прави невъзможно протичането на тази много елементарна струя пари. Голямото управленско предизвикателство да можеш да спасиш двете системи. Здравната и икономическата. Работодателите искат целенасочени европейски средства и отсрочване на данъци и социално-осигурителни вноски. Те не са против мерките. Недоволни са, че нещата се случват без ясен план. От Българската хотелиерска и ресторантьорска организация написаха в писмото до премиера Борисов, че не само мазнинката им е изчезнала, а вече нямат и жизнени сили. Искахме предвидимост. Не получихме такава. Искахме диалог, искахме кръгла маса, да знаеме кога, защо и колко. Кога ще бъде затворено, ако се наложи. Служителите, ако не ги съкращаваме, те как ще бъдат обезпечени? Как ще изкарат този тежък сезон? Зима е. Браншовите организации се надяват да бъдат чути. Вчера от Министерския съвет съобщиха, че ще разгледат сектор по сектор предлаганите мерки преди да ги одобрят.
парите на държавата за следващата година и темата за баланса между здравни и икономически мерки е в центъра на дебата на предаването Референдум тази вечер. Включваме Добрина Чешмеджиева, за да научим кой е основният въпрос от допитването тази вечер. Здравей! Здравейте! Тази вечер в Референдум, който започва в 21 часа, както всеки вторник, ще попитаме хората дали когато имаме такова сериозно разпространение на заразата с коронавирус, увеличаването на мерките трябва да се взима възможно най-рано и да трае по-кратко, или то трябва да се отлага максимално във времето. Това е всъщност един въпрос, на който всички ние търсим отговор в последния месец и половина, откакто виждаме тревожната статистика, за която говорихте и вие. Предвидени ли са в бюджета достатъчно средства, така че да помогне на бизнеса? Какво бихме правили, ако в Европа не се разберат за парите за плана за възстановяване и устойчивост? Това са големи, важни и сериозни въпроси, защото всеки от нас очаква да разбере ще бъде ли защитено работното му място. Възможно ли е да се случи това? Има ли време за да се взимат допълнителни мерки? За всичко това ще говорим в Референдум тази вечер. С Владимир Каролев, Емил Хърсев, Агоп Каспарян и Кузман Илиев. Разбира се, очакваме мненията и въпросите на нашите зрители, както винаги на Фейсбук страницата на предаването ни. Започваме в 21. Благодаря. Референдум веднага след новините ни. А другата чувствителна тема по време на криза е какво става с образованието. На този етап няма опасност от нулева учебна година, дори ако се премине изцяло на дистанционна форма за всички ученици. Това каза в денят започва доктор Юлиан Петров от Синдикат Образование. Около 2% са заболелите учители, близо 250 са училищата, които преподават в електронна среда по новите данни. Как приемат идеята за новите мерки учителите, децата и родителите, вижте в репортажа. Ако бъдат приети новите мерки за безопасност, това са последните часове в клас на учениците за 2020 година. Точно след 3 минути тук ще започне часа на първи В клас в 119-то училище. Всеки ден все по-малко деца идват в клас, признават учителите. Една част от родителите сами са взели решение децата им да учат от вкъщи като мярка за безопасност. Притеснение, разбира се, има, защото за последните 4 седмици всяка една седмица карантинирам между 2 и 4 класа. И то само от начален етап, което е много. И хората виждат това опустяването на коридорите и се притесняват, защото те може да са следващите. Разбира се, че това е, може да бъде проблем за много хора в домовете им, но в момента всички трябва да разбереме, че ние ще трябва да излезем от комфортната си зона. Притеснение има и дали ще бъде ефективно онлайн обучението, особено за най-малките. Учители и родители и тук се разделиха в мненията си. При малките ученици това е много трудно постижимо и трябва да има така много осезателна намеса и помощ от родителите. Нещо, което пък поставя така в много трудно отношение дори огромна част от българските родители и от българското общество. Би ли учил вкъщи или в класи по-добре? В клас ми е по-добре. Защо? Защото съм с приятели. Това, което забелязахме и при предишното дистанционно обучение, е, че максималната стабилност психическа на учениците е максимум 2 седмици. След което те започват да се преуморяват, започват да усещат липсата на комуникация с приятели, на това да бъдат сред хора. И всичко това им се отразява на възможностите за възприятие. Ние вече преминахме през една седмица такова обучение, тъй като те бяха под карантина и се справиха се добре. С помощта на родителите, мисля, че ще се получи и сега. За големите ученици в София, които от началото на ноември учат дистанционно, стоенето вкъщи ще е най-дълго, почти 2 месеца. По думите на експертите, големият дефицит на дистанционното образование ще остане социализацията и възпитанието. От Българския лекарски съюз подкрепят обявените от здравния министър предложения за нови ограничителни мерки и очакват те да бъдат приети в пълния им вид. Българските лекари няма да ставаме жертвоприношение, каза днес председателят им доктор Иван Маджаров. А ето и картината. 38 починали лекари, от тях 7 лични. 4 лични лекари от Пловдивска област загубиха битката с COVID-19, а пациентите им сега остават без медицинска грижа. Ситуацията поставя много въпроси. Какво трябва да направят хората, загубили своите семейни лекари, разказват колегите от Пловдив.
Хиляди са пациентите, които ще трябва да сменят личния си лекар в подобна ситуация. Трагична е ситуацията, съболезнования за близките на починалите. Пациентите също страдат, тъй като те първа трябва да сменят лекаря, при който са били дълги години, който единствено познава добре състоянието им. Често хората случайно разбират, че са останали без личен лекар. Повечето от тях не знаят как да постъпят. Георги пътува от село, за да си направи кръвни изследвания. Тази сутрин научава от лаборантите, че семейната лекарка, доктор Людмила Милчелиева, е починала. Ти май нямаш лекарка, тя починала. И това беше. Ще върна да траса да видим. Имаше една друга, дето е заместваше, ама Даскалова, трябва да питам нея. Доктор Даскалова обаче не може автоматично да поеме пациентите на своята колежка. Оставила е съобщение да я търсят едва след 15 декември. Случая с доктор Милчелиева и има найт лекар, който обаче трябва ти първо да подаде документи за регистриране на самостоятелна практика в РЕЗИ, медицински надзор, да чака административната процедура да бъде одобрен. Проблеми възникват и при издаването на болнични листове, например на карантинирани пациенти. Кой ми издава болничния лист? Практически към момента никой. Трябва да се запишете при друг лекар, който въз основа на това предписание би могъл да издаде болничен лист и да разчита на милостта на НОИ да не предявят претенции за това, че към онзи момент, в който вие сте била под карантина, не сте била негов пациент. Според официалната статистика, всеки личен лекар се грижи средно за 19 пациенти с коронавирус. Реалният им брой обаче е поне 3 пъти повече, тъй като в официалните данни не влизат антигенните тестове. Европейската комисия съгласува и ще одобри утре договора с американската компания Moderna за купуването на 160 милиона дози ваксина. След като ваксината бъде доказана като безопасна и ефективна, страните членки ще я получат по едно и също време при еднакви условия. Световната здравна организация отправи препоръка за предстоящите празници. Коледа в тесен кръг, без големи семейни събирания, е най-добрият начин за празнуване в тези времена на пандемия, препоръчва Световната здравна организация. Ваксините са лъч надежда, но от организацията отправиха предупреждение. Всяко правителство иска да направи всичко, което може, за да защити народа си, но сега има реален риск най-бедните и най-уязвимите да бъдат стъпкани в надпреварата за ваксините. От днес в Сърбия са в сила нови мерки. Без ограничение ще могат да работят само аптеки, бензиностанции и обекти, които доставят храна. Магазини, заведения, търговски центрове, кина и театри ще са отворени до 18 или 21 часа. Болниците в Белград са пълни и почти няма легла. Англия ще прилага нова система на карантина за пътници от високо рискови страни. Те ще намалят изолацията си на 5 дни, ако покажат отрицателен PCR тест. Системата влиза в сила от 15 декември. След като се консултирахме с медицински експерти, смятаме, че 5 дни плюс тест, на който може да се разчита, са достатъчни, за да се освободят хората. В Испания първи ще бъдат имунизирани възрастните хора и социалните работници в старческите домове. Следват медиците. Общо населението е разделено на 18 групи. Властите се надяват съществена част от него да е вакцинирана в първите 6 месеца на следващата година. Доза от руската ваксина Спутник V с 95% ефективност ще струва по-малко от 10 долара на международните пазари. Това съобщи руският фонд за преки инвестиции. Така руският препарат ще бъде два пъти по-евтин от другите ваксини с аналогични показатели. За вакцинацията на един човек са нужни 2 дози и те ще струват по-малко от 20 долара. Изключително тежка беше днес ситуацията на граничния пункт Кулата Промахон на влизане в Гърция. Образуваха се опашки от камиони заради изискването шофьорите да бъдат с бързи антигенни тестове, направени на място на българо-гръцката граница. Малко по-късно обаче тестването беше временно преустановено. Каква е ситуацията в момента? Ще разберем сега от Надежда Цинцарска. Добър вечер. Защо в момента не се правят тестове на водачите? Добър вечер. В момента ситуацията тук отново е натоварена. Опашката от тежкотоварни автомобили достига почти 5 км. Пътна полиция следи за спазването на реда от двете страни. Шофьорите, които цял ден чакаха, казаха, че според тях тестването не е необходимо, тъй като те не се срещат с никакви хора, когато изпълняват задълженията си на гръцка територия. Тези пък шофьори, които бяха в капана на границата близо 10 часа,
се оплакаха, че заради забавянето не могат да спазят сроковете за доставките си. А иначе разрешено е влизането в Гърция само на гръцки граждани, на постоянно пребиваващи чужденци, както и на лица, пътуващи по работа или с хуманитарна цел. С туристическа цел хора не се допускат. Вижте още за ситуацията на българо-гръцката граница. През целия ден днес на граничен пункт Кулата Промахон имаше километрични опашки от тежкотоварни камиони. Шофьорите бяха изнервени, а на гръцка територия за около час влизаха не повече от 5 тира. Вчера от 6 и вечерта съм тук, да съм на опашката, но вчера съм спал на магистралата. И то сутрин станах, преместих 400 метра и той беше. Ако гледаме Европа, никой на шофьори на камиони не правят, никъде не се правят тестове. Ама ние сме най-изолирани от всички, ако става за въпрос. Ние с тази работа сме постоянно в изолация, аз не се срещам с хора. По обяд опашката вече достигаше 7 км и шофьорите поискаха от външното ни министерство да се свърже с гръцките си колеги и да поискат режимът да бъде облегчен. Отидем на Русе 10 часа. Дорим тук 10 часа. Отидем на Видин 10 часа. Къвтов Европейски съюз, писате с коридори. Малко по-късно от гранична полиция съобщиха, че гръцките власти спират временно тестването за влизащите в южната ни съседка шофьори на камиони. Временно за тях отпадна изискването за предварително попълнен PLF формуляр. Трябваше по-рано да го направят. Махнаха го, защото добре, затова тръгна опашката. За всички останали пътуващи към Гърция през граничния пункт остават досегашните изисквания. Предварително попълнен формуляр за пътуване с получен QR код и отрицателен PCR тест за COVID-19, направен не по-късно от 72 часа преди влизането на територията на страната. Европейската комисия ще подпомага държавите членки чрез финансиране за интеграция на мигрантите и включването им в обществото. Брюксел представи план за действие по темата за следващите 7 години. Планът включва действия в няколко насоки – образование и обучение, подобряване на възможностите за заетост и признаване на уменията на мигрантите, насърчаване на достъпа до здравни услуги и подходящи жилища на достъпни цени. В страни като Австрия, Швеция и Германия, хората родени в чужбина представляват около 10% от населението. А в страни като България, Унгария и Полша, те са около 3% от населението. Интеграцията и включването в обществото могат да ни помогнат да преборим ксенофобията, радикализацията и противопоставянето между нас и мигрантите. Трябва да изградим взаимно уважение, за да се чувстват те част от нас. Бих искал да подчертая, че няма връзка между миграцията и екстремизма, както някои се опитват да ни накарат да вярваме. Към Съединените щати сега, където 3 седмици след президентските избори, борбата за власт продължава. След серия от съдебни процеси, обвинения в изборни манипулации, Доналд Тръмп най-после се съгласи да започне процес по преход във властта. Но това далеч не означава, че признава загубата си от Джо Байден. Колкото до избрания за президент демократ, вече са известни част от хората, които ще вземат ключови позиции в кабинета му. Кои са знаковите лица в бъдещата администрация на Байден и какви сигнали изпраща Вашингтон към света? Вижте. Началото на края на управлението на Тръмп изглежда все по-близо. Две неща принудиха републиканеца почти да признае загубата си на изборите. Окончателните резултати от Мичиган са факт. Джо Байден печели и там, с което всички други съдебни процеси, заведени от щаба на Тръмп, се обезсмислят и изходът от вота няма как да бъде променен дори на теория. Последва писмо от Агенцията по общи въпроси на администрацията, с което екипът на Байден е уведомен, че от Белия дом започват процедура за предаване на властта. В името на доброто на нашата страна препоръчвам на Емили и на екипа й да бъде направено каквото е необходимо в съответствие с протоколите. Казал съм на моя екип да направи същото. Заглавия в медиите е, че е признал загуба, провокираха президента да напише още нещо. Това, че Агенцията по общи въпроси на администрацията има разрешение да започне работа с демократите, няма нищо общо с делата, които продължаваме да водим след най-корумпираните избори в американската история. Продължаваме на пълна скорост. Никога няма да признаем фалшивите бюлетини. И докато Тръмп играе голф, а съпругата му Мелания за последно посреща коледно дърво в Белия дом, Байден обяви с кого ще работи през следващите 4 години. Днес обявявам първите членове на моите екипи по национална сигурност и външна политика. Те ще сплотят света, за да се изправим заедно срещу невиждани предизвикателства. Предизвикателства, които нито една нация не може да преодолее сама. Време е Америка да си върне ролята на лидер. Вярвам, че този екип ще направи точно това.
В администрацията на Байдън попадат знакови лица, добре познати от времето на Барак Обама. Най-важният пост, държавен секретар, ще бъде поверен на 58-годишния Антони Блинкен. Опитен дипломат, който е сътрудничил и на Бил Клинтън. Дългогодишен член на Комисията по външни отношения на Сената. Яростен критик на външната политика, водена от Доналд Тръмп и Майк Помпео. А бившия първи дипломат Джон Кери се завръща в голямата политика, но като специален представител за климата. Назначението се приема като знак за приемственост към Обама и заявка, че направеното от екипа на Тръмп, включително напускането на Парижкото споразумение за климата, ще бъде поправено. Кери е бивш кандидат-президент през 2004 година, загубил Джордж Буш младши. През последните години е сред носителите на законопроекти за ограничаване на вредните парникови емисии. Освен първата жена вице-президент, Джо Байдън ще има и жена за министър на финансите, Джанет Йелън, която преди оглавяваше Федералния резерв. С избора й се чупи още един стъклен похлупак. За първи път от над 230 години постът ще бъде поверен на жена. Явен е икономист с дългогодишен опит и ще има нелеката задача да изведе страната от най-сериозната финансова криза, от голямата депресия насам. Още преди да бъде потвърдено назначението й, борсите отчетоха силен ръст, като знак, че се задава икономическа стабилност. Джо Байдън и Камала Харис трябва да встъпят в длъжност на 20 януари. А във Франция приеха да се наказва тежко разпространението на кадри и снимки с лица на полицаи и жандармеристи по време на операция. За това провинение се предвижда година затвор и 45 000 евро глоба. Пазим тези, които ни пазят, така се аргументират поддръжниците на закона. Те твърдят, че целта им е да се избегне показването на представители на силите на реда в социалните мрежи и да се казват заплашителни действия спрямо тях. Правозащитници, журналисти и кинематографисти обаче смятат, че новата разпоредба е посегателство срещу свободата на информация. У нас хванаха двама непълнолетни за грабежа на казиното в Борован. Задържаните са на 16 и на 17 години. В дома на 17-годишният са открити боеприпаси и наркотици. А в изоставена къща част от откраднатите при грабежа пари. Задържан е за 72 часа. Другият обвиняем е с мярка за неотклонение надзор на инспектор при детска педагогическа стая. Полицията в Бургас пък арестува двама телефонни измамници, действали на територията на Айтос и Карнобат. Чрез познатата схема за съдействие на полицейски служители, измамниците отмъкнали над 95 000 лева от възрастни хора. С още информация по тази тема, Давид Сукнаров. Добър вечер, Давид. Здравейте! Задържаните са 21-годишният Петър Димитров и 25-годишният Атанас Жеков. Единият е с чисто съдебно минало, а другият осъждан и реабилитиран. По данни на полицията, те са извършители на общо 7 телефонни измами на територията на Айтос и Карнобат, като в домовете им след претърсване са намерени пари и ценности на измамените възрастни хора. Ето и подробностите. 79-годишна жена от Айтос е последната жертва на измамниците. Обадили се по домашния телефон. По телефона звъни. Майко, майко, майко. И той казва, детето вика е в болницата. Болно е. Много е зле. Много пари иска доктора за това. Събери пари, вика, намери и трябва да дадеш, вика, парици. Възрастната жена се усъмнила и затворила телефона. След секунди обаче отново извъннали, но този път друг мъж, който се представил за полицай. Това накарало 79-годишната жена да повярва. Казали, че правят акция и трябвало да даде пари, за да хванат измамниците. Викам, аз нямам пари, колкото пари имаш. Дори ме пита злато, имаш ли? Нямам, викам, злато. Аз казах там колкото лева имам. Нямаш ли в банката спесовна каса? Да, казвам, имам. И аз си казах и колко имам загубената. Ами ще изтеглиш 10 000 лева, за да можем да ги хваним. Жената взела парите и в чанта ги оставила до един от контейнерите за буклук в центъра на Айтос. Беше получена оперативна информация за две лица, съпричастни към тези измами. Във връзка с това бяха организирани незабавни оперативно-издирвателни мероприятия в околността на градовете, като лицата бяха установени и задържани непосредствено с извършване на телефонна измама. Привлечени са като обвиняеми, за което се предвижда наказание от 1 до 8 години лишаване от свобода. Полицията все още издирва и извършителите на телефонните измами в Карнобат, с които се искат пари от възрастни хора за лечение на техни близки с кръвна плазма.
Тъжна вест. Почина професор Александър Чирков, светило в областта на кардиологията, основател на болница Света Екатерина. Професор Чирков е едно от най-известните имена в българската медицина. Хирург със световно признание. Роден в Лом през 1938 година, Александър Чирков завършва Висшият медицински институт в София и няколко години по-късно специализира кардиохирургия в Западен Берлин. Остава да работи и да преподава в Западна Германия, където става и професор. Връща се в България по покана на академик Атанас Малеев. Извършва първата сърдечна трансплантация у нас през 86-та. Залагам на хора, които вършат градивна дейност. И когато съм залагал на такива хора, съм успял. И аз се опитвам да залагам на такива хора. И зато и след това не съм разочарован толкова много. Дълги години е директор на болница Света Екатерина. Професор Чирков печели световно признание в медицинските среди. Докато ние не се обединиме да стегнем страната си, както и сега, каквото и да е правителството, сега трябва да стегнем страната, да помогнем да се изграждат поне основните елементи за изграждането на една система. Не може да се прави реформа, когато няма форма в здравеопазването. А аз говоря за изграждането на система. Тогава лекарите, самите лекари, ще се оправят, те знаят как се изграждат структури. Голяма е загубата за всички нас. Стореното добро никога няма да бъде забравено, написа премиерът Бойко Борисов. Президентът Румен Радев припомни думите на професор Чирков, че доброто здраве се постига със знание и любов към пациентите, със съчувствие към тяхното страдание и желание всеки да бъде излекуван и върнат при семейството си. Министър Ангелов сподели, че той е оставил дълбока следа, по която вървят всички, приели за свой живот медицината. В памет на професор Александър Чирков, днес от 23.30 БНТ 1 ще излъчи документалния филм «Пробуждане». Зрителите ще могат да видят първата трансплантация на сърце в България, извършена на 14 май 1986 година от именития ни съотечественик и екип на клиниката по сърдечно-съдова хирургия към Медицинска академия. И в края на емисията ни акцент към времето и спорта. Спортът днес е свързан с водещите новини и при нас. Докато всички очакваме утре да бъде взето решение да се спре всякаква дейност, спортните федерации искат спорта да продължи. Да, много добре си запознат за пореден път. 26 спортни федерации излязоха с отворено писмо до премиера Бойко Борисов и Министерския съвет с призив спорта в България да не бъде блокиран от Българския футболен съюз. Искат първенството да се играе до неговия край. Какво ще е решението, ще разберем утре, но спортните хора искат да има спорт в България. Спорт с Илиана Енев, само след секунди. Слева Кикерезова, пък прогнозата за времето. Добър вечер, Ева. Днешният студ ни напомни, че зимата настъпва. Въпросът е така ли ще бъде и утре или има някакво подобрение? Добър вечер. Два са акцентите. Слънчево време и затопляне в планините и мъгли в равнинните части от страната. Причината – обширен антициклон, който ще определя времето не само у нас, но и в по-голямата част от Европа. А какви температури ни очакват след минути в прогнозата? Благодарим ви. Още време и спорт след малко. Ние се разделяме тук. Още новини ще откриете на сайта ни, в мобилното ни приложение и в социалните мрежи. Приятна вечер.